Вход и регистрация на потребители в Microsoft CMS. Системата за управление на съдържанието на интернет сайтове, изградена от Microsoft, предоставя възможности един потребител да редактира текстовете и снимките в сайта си, да променя навигацията изцяло или частично, да качва и редактира изображения в сайта, да задава важните за интернет сайта ключови думи, да редактира всички езикови версии, да администрира няколко сайта едновременно, да оторизира други потребители с различни нива на достъп. В този урок ще разгледаме и покажем процедурата по вход и регистрация на потребители. Ще покажем как да влезете в режим на редакция на своя интернет сайт, как да получите забравена парола, как да оторизирате други потребители за работа с сайта. За да влезете в режим на редакция, ви е необходим достъп до интернет и интернет браузър, Google Chrome, Internet Explorer, Mozilla или друг. Два са вариантите за вход. Единият е, можете да влезете на адрес www.microsoft.net, където в полето потребител, име и парола следва да въведете в полето име вашето потребителско име, получено от лицето, което ви е оторизирало за работа с сайта, и вашата парола. В случай, че сте забравили своята парола за достъп, бихте могли да ползвате линка "Забравена парола", където е необходимо да въведете имейл адреса, използван при регистрация, след което да натиснете бутон "Изпрати". След секунди на вашият имейл адрес ще получите забравената от вас парола, в която можете отново да попълните в полето име своята парола, в полето парола вашата парола, след което можете да натиснете бутона Enter или стрелката. Това автоматично ще ви въведе в последният редактиран от вас интернет сайт. Той ще изглежда по начина, по който би изглеждал нормално за останалите хора, с разликата, че в навигационното меню вие ще виждате своето име и фамилия. Във всеки един момент можете да излезете от режима на редакция чрез бутона Изход. Бутонът Изход ви връща в начална страница на Microsoft. Вторият вариант за вход в интернет сайт е, можете да ползвате адреса на вашият интернет сайт или адресът на Microsoft.net /admin. Този адрес ще ви въведе директно в екран, в който е необходимо да въведете своето потребителско име, парола за достъп, след което да натиснете бутон Вход. Възможност да влезете в своя интернет сайт има и ако в дизайна ви е интегрирано поле за вход с потребителско име и парола, което отново изисква попълването на вашето потребителско име и парола за достъп, след което натискането на бутона Вход. Обърнете внимание, че това поле може да бъде на различни места в зависимост от дизайна на вашия сайт, както и може да не е налично в случай, че ви не сте пожелали то да бъде вкарано във вашия дизайн. След като влезете в вашият сайт, основно вие можете да редактирате всички сайтове, до които имате достъп. При включването между активния сайт или езикова версия на текущия сайт, става чрез бутон "Смени активния сайт", където само чрез един клик Microsoft CMS предоставя възможност да сменяте сайтовете, които редактирате.
Ако желаете да оторизирате друг потребител, който паралелно с вас да може да администрира и редактира информацията в сайта, е необходимо да натиснете бутон Нов потребител, където да въведете информация за потребителя, неговото име, фамилия, имейл адрес, който е важен, защото на този имейл адрес потребителя, който оторизирате, може да получи уведомително писмо за направената от вас регистрация, както и на този имейл адрес потребителят ще получи своята парола в случай, че я забрави. След което е необходимо да въведете потребителско име, чрез което потребителят ще влиза в системата. Важно е потребителското име да бъде различно от вашето и да бъде минимум 10 символа. Имайте в предвид, че потребителските имена в Microsoft CMS са уникални. Избягвайте кратки имена от съображения за сигурност. Системата автоматично ще ви каже дали въвежданото от вас потребителско име е свободно или не. Ако е свободно, можете да въведете парола за достъп за вашият колега, който ще администрира сайта, както и да укажете дали той да получава или да не получава информация за известия, свързани с интернет сайта. Другото важно нещо е да зададете нивата на достъп на потребителя. Нивата на достъп са линейни. Човекът може да получи вашите или по-ниски права за достъп, права за четене или запис в сайта. Вие можете да оторизирате само за четене в сайта, което е начин да заключите част от информацията в сайта си за обществено ползване. За да може обаче вашият колега да редактира и промени информацията в сайта, вие трябва да му зададете непременно и права за запис. Права за запис 0 означава липса на права. Права за запис 1 или 2 са валидни стойности, с които вашият колега ще може да редактира информацията в сайта. След като попълните горните полета, е необходимо да натиснете бутона Регистрирай. По този начин вие ще създадете нов потребител, който може да влиза паралелно с вас и да редактира сайта. Вие ще бъдете неговият създател, така че вие ще сте човека, който във всеки един момент по ваша преценка и желание би могъл и да отнеме правата за достъп на този служител чрез бутона Delete. По този начин Microsoft CMS предоставя пълна възможност за контрол в процеса на създаване и оторизация на потребители. Не забравяйте, в никакъв случай не предоставяйте своята парола за достъп на ваши колеги. Създавайте колкото акаунта е необходимо. Microsoft не налага ограничения за броя потребители в един интернет сайт. След като сте приключили работа с сайта, можете да натиснете бутонът Изход, който е възможно да бъде на различно място в зависимост от дизайна на вашият интернет сайт. Натискайки линка Изход, вие ще излезете от режим на редакция и ще бъдете сигурни, че дори ставайки от компютъра, никой няма да може да направи корекции във вашия сайт без вашето знание.